хора, днеска ще звъним на страшно намерено. Той иска да спи. Както виждате. Казваш, бе. Да, той иска да спи. В момента сме в апартамент. Те съм с двамата сме. Идете нощи, той 9 през нощта. 9 през нощта е. Не е 12 през нощта. Не вземете за. Вънка не свети кружката, за това е малко не светло там. Това кружка, бе. Вънка не свети кружката, нали там имаме кружка, бе. Не свети там, нали. Не сме апартамент. Купа, ще преката. Добре, нека да започваме. Последвайте Златина Саиман. Златина Саиман. Проверявам дали те съществуват, говори си с различни изоставени духове, с различни изоставени Изоставани духове. фабрики, изоставени болници и тем подобни неща. Ще видим в това видео какво се случи. Преди да започнем, Нищо няма да се случи. за това канал, че сте най-голяма камбанка, да цъкнете Една голяма камбанка. И вие го направите. социални мрежи, като Instagram, като TikTok, всички На нашия акаунт. Нека да направим 2. Но не се опитваме поне да направим 10. Може да поддържаме връзка по-често, да е почти всеки ден, както се случва в Instagram. Всеки ден ще правим видео. Всеки ден. Абсолютно всеки ден ще правим видео. Може и без сутринта. Това го пробвахме вече. Звъним. Какво пишеш? 6. Нека да... Свина сатаната. Ето, казах ти. Чакай, временно нямате... Available. You have no access to this number. Добре, видяхме, че нямаме аксес до тук. Ето седя. Нека да звъним на един... Коста, пичове. Нека да звъним на един номер, дето е 08874474447. Дето аз го намерих. Телефонът на абоната в момента е изключен или извън обхват. The subscriber's telephone is currently not... Утре ще се обадим, хора. Утре ще се обадим. Защо май? Просто е... Ома, дай се. Не вярвайте, просто очевидно наистина съществува номер 1000. Оплаши ма. Също това е едно от най-желаните номера от всяко едно. Ама 1000 не съществува, ние преди го направихме. Слушател, звукът, който издава доста така добре допринася за връзка. И затваря. И да. Виждате ли как затворя? Ето още. Вълката, която е около нас, Трябва да се фокусира, ама много... Изглежда. Ето виждате тук как... Ей, те виждате. Е, тук е номера. 1000 написа. Ама не става, ето. Да. Ще го блокираме за всеки случай. Изтриване. Аз го блокирах, дори. Ще го блокираш, добре. Нека да започнем. Нека. Ще го ставаш. И нищо не се случва. Аре у нас просто. На моя апартамент. Айде, чао. 4 минути. Да. Малко. Чао! Чао.